Вие си за някакви железа. Той има още пътека. Има и стойки. Adventurous. Айде, Да се изчакаме. он стерео. Някой ако тръгне да пада да ни падне върху друг. Ма като дойдеш... Май тук съм това минаване. Марто ли е първи, бе? Да. Май главата. Лъчо, не си вързан. Къде не съм Разбързана ти е връзката. това връзване. Връзвам се. Мерси, ама. Мислех, че ми говориш за карабинерите. Съм бавен, момчета, има нищо. Няма да бърза много. Тук свършват и първото момчета. Той е спок. Сега гледам надолу, че Юху! не, много ми се доверявате така, не? Да те снимам ли? Не. Аз не съм не трябва да са наобратно. Няма значение. Марто на инструктажа друго казва. Какво е? Нищо. Ще те почвам мунция. Малко и какво бе? Папи! Да, бе, съм много на това. Така, що са те? Кой ще води? Емо ли, бе? Да ще тега. Емо ли ще води, бе? Ще малко се забравя да си ги се прекара през ръката. Това е Adventurous. Добре, как? Адвенчура частта. Емо, само изчакай, бе. Май, чакай. Изчакай, защото Не, ще станеш много. ще падна, да. Ще падна на главата. Тръгваме. Тръгвай. Само да си ми съборил камък на главата. Кой ще стане? Ето съм капе. Малко. Да ни набиш. Или имаш каска? Опрей си, да, карабинера. Що така се закреща? Защото е голям. Как са ръцете? Гледаш страшно. Той се оправя. Страни гледай. Много дали има нещо за крака. Дай номера. Тук мога да скипнеш. Тук? Да, то някъде паднеш. Папи. И папи. Така музика да пусна, дали ще ме уго. Ей, как съм такова? Как го правя? Не ти казах, че мога да не се закача, бе. Аз ги махам. Не бях забравил. Стой сега там, на малко. Да ми закачи тук. Да. Ама изчакай докато... Седа. Там, че... Опа! Седим. Опа!
Не говори, че съм сказка. Как се шиби? Safety first. Пак не? Даш! Тук скипна, не? Да, аз направо там където му ще закача сигурно. Даже направо където е Марко. Малкото е на каутиро. Направо вали. Вали гадни. Аз направо тук скипвам едно. Вижте, тук са две. Аз директно тук слагам. Оправяш се там? Да, малко е кълто. Аура. Ти ли си втори? Да мина. После. Да, не, аз там за го снимам. Аз да мина тук от сейка. Някой тежко е срал. Не вията ротата грее. Къде е? Я да сигнал тук е звънна. Ало, виж фейстайма да пуснем. Виж къде са, ме, маме. Сос. Мама, don't you worry. Оба, Исус. Той жуп. Попада е. И че сега не ли си ляза мина? Как искаш? О! Какво? Да!
Той трябва по-пълък малко. Poco Brothers. Alvarado. Ще се обърнем така. Дека, цел кој ќе запил тя? Някой спузили се ли те ми се чува? Какво? Не се спузува, някой спузва. Скузи. Чули се нещо? Манката. Манката е тут. Дали е тут? Така, отново ли се качи? Те едно, да, само на въде. Няма ли повече? Надолу са. Ама те връщаме ли? Връщаме ли са? Ама някакви други железа не са. Този да на друго място са. Трябва да се върнем по същото, да? Няма. Има друго. Но, ето ти каза, или слизаш тук да се качваш? Ясте ти? Аз втората днеска няма да е. Достатъчно. Дали друго си махна сам. Кое? Уреди се. Така. Идеално. О, не издържам. Айде. Не, ще пръдна. Брой съм камера, by the way. Изчакай. Като се качиш тогава, че аз съм за теб. Кой се кача? А? Към хижата? Алят ми казват, sorry guys, but you were right. Ще му кажа, do you see these two fists? Той ми каза, Do you want a punch sandwich? Йоу! Къма, не го прескоча. Паркур! Бро, брутално. Пайса! Добре, айде. Сега ще наложа да направя 40 по-баска силта. Охо, че се пришка. Трипах. Не мога.
Queres a menos para frente? Desculpa.